И какво става, хора? Аз съм FosterBG и нещо направя този клип да ви помоля да се абонирате и да дадете лайк за клипа. Извинявайте, че говоря така, но съм болен. Ще ви благодаря предварително, че мисля, че ще се абонирате за мен и ще лайкнете за клиповете, които ще правя. Искам, например, сега имам 7 абоната. Ако стане 10 или повечето 10, ще направя в ето този сервер. Ще направя в ето този сервер една томболка. В SlatPP, но в момента той не е пуснат. Ето го хостера. Скайпът ще му в описанието. csmaniaca.71. Ето така. Ще го дам в описанието. Но много искам да се абонирате за мен, да развия и този канал. Ако го развия, ще се имате с мен. Всичко ще правите, каквото кажете вие. Благодаря предварително за абонатите, които сигурно ще се абонирате за мен. Чао!